Така, да чуем обаче следващия зрител и да продължим нататък с играта. Всеки момент, секунда. Чакаме. Казват от в апаратната. Всеки момент. Да. Няма да сменяме играта, просто очакваме да излезе колът, за да приключим Grey Matter. Хайде, хайде, къде сте? Кой е следващия, който ще ни отведе на някои от следващите мечта на картата? Здравей! Ехо? Тук Йода ми говори в ухото. Йода. След Grey Matter колът ли ще играем? Да. А, зависи. Ако приключим Grey Matter по-бързо, което ми се иска, ще има една междинна игра. Която би могла да бъде Ether One или тази с ужасите, която играе. Не, няма да го направя заради тебе. Няма да пуснем Astray. Ами, ако съм с други хора, докато играем, нямам проблем. Ако си тук на светло, няма да е проблем, нали? Да, има хора навсякъде. Ако нещо дойде да ни изяде, ще се борим срещу нещото. Добре, значи може да е и нещо по-страшно. Добре, супер. Така, нека да изпишем отново телефона. Не знам кое е причината да не се чуваме тази вечер. Дано да не е някакъв технически бък. Рядко се случват такива неща. Аз съм нитен, защото понякога стават неща с телефонната линия. Тенденциозно или не. От време на време. Но... Надяваме се да се чуваме в момента със следващия зрител. Ало? Ало? Трябваше да оставят пилона тук и докато чакаме зрители... Да правим кръгчета около него, нали? И докато чакаме зрители да танцуваме на пилона. Много яко. Така, съдейки по Twitch-а, там е приятно настроението. Да видим, някой нещо за телефона казва ли? Не знам. Не знам някой дали пробва в момента, но аз бих могъл да пробвам да си извънна сам. От време на време помага. Имаше преди... Няколко издания на Мис в една друга телевизия, в която от време на време се случваха такива разни бъгове. Не знам защо. Нека да оставим телефона изписан. Оставете телефона изписан, казва ненормал. А то е с анимация и се прибира. Ми тогава го карвайте и изкарвайте непрекъснато. Да лупва, да. 087954 така. Е, сега ще пробвам да си извънна и да видя дали телефона работи. А интересно ми е хората, които... Има този номер записан в телефона си. По какъв начин са го записали? Просто Мист? Или може би са окръстили Роро? Или може би... Как те си кръстили този номер? Имате ли го? Може да споделите в чат, чето ще ми е интересно да видя. Странно, не ми дава сигнал, но някой друг може да опита сега. Ако не, Норче, докато изчакваме зрителя, нека да видим играта. Добре. Да, за да не се откъсваме от нея. Може би ние ще се опитаме заедно с теб, докато очакваме проби в телефонната линия. Ние ще продължим да я изписваме и да я прибираме непрекъснато. Мисля, че тук свършихме работа. Искаш ли да погледнем картата? Да. Угу. Не, все още... Чуваме се директно с зрителя. Здравей и добре дошъл директно в играта. Ало? Добър вечер. Добър вечер. Кой се обажда? Казва се Елен Димитров. Добре дошъл при нас. За първи път ли се обаждаш? Да, наистина за първи път се обаждам. Кажи ни няколко думи за себе си. Разкажи нещо за себе си. От колко време гледаш Next? Учи си 8 година, когато започна това предаване. Учи се и 8. Това беше добро попадение. Добре. Аз нямам такива спомени, между другото. Еми... Горе-долу викаш от тогава. Роро беше още малък. Да, абсолютно. Абсолютно. Малък и с зелена коса. Добре, приятелю, имаш ли идеи? Забрай само да ни кажеш откъде ни се обаждаш. Не, аз между другото, докато не сме се гмурнали в играта така, обаждам се за първи път, наистина. Да. И искам само една забележка да ви направя. Само една? Не, само една. Една е хубаво. Така. Чакаме да го изкажеш. Не приемайте хора, които не искат да играят. Ами ние как бихме могли да знаем? Гледам играта, много ми е интересна, обаче... Забележката ти е правилна, между другото. И аз това казах преди малко. Давайте да играем. Ти ще играеш ли с нас? Давайте да играем. Айде! Точно, давайте да играем. Ти успи... Ако някой иска да се прави
нали, майтапи с Роза, нали, с... Нора. Нора. Няма значение, но не е това място, не е това момента. Чай сега, нали щяхме да играеме? Я ми кажи честно, ти да не си пил саке тази вечер от Наслави ракията? Не, не съм пил. Сигурен ли си? Значи ние препихме малко. Пия си домашна ракия. Ясно. Така че... Така, хайде да действаме и да играем. Днес трябва да видя в каква позиция луната има нещо. Гледам откакто е почнала, но... От време на време работя нощна смяна и я оттървам. Ти ще си изплюеш камъчето сега... накрая. Така. Тоест, с две думи, изобщо не знаеш в момента къде се намираш в играта. Не. Толкова ми е ясно къде се намираш в играта. Къде се намираш в играта? Искам да те попитам къде се намира в момента главната ни героиня. Само не казвай, че е в космоса. Не, на стадиона е. Не на стадиона. Как го наричаме това място? Е, това място, как го наричаме там? Затичането, дето е. Ясно. Знаеш ли, приятелю, аз искам да те поздравя за това, че имаш толкова огромно желание да играеш и за това, че наистина насърчаваш все повече и повече. Не искам да играя. Аз ми харесва да гледам хората как играят. Аха, ти обичаш да наблюдаш. Аха. Не допускайте тези кинеш, които се занимават с роли, които ушки ночи са пили на една маса или дело. Ясна е работата. Ясна е, разбрахме нищо. Лека, спокойна вечер. Радваме се, че сме заедно, независимо добре, през какви състояния преминаваш ти и ние и така нататък. Благодарим ти. Мисля, че всички чуха апела ти. Лека и спокойна нощ. Чао, казваме на нашия зрител. Запомнете всички какво каза нашия зрител. Довиждане. Какво каза нашия зрител? Една иронична вечер е това. Да пуснем ние реклами и после ще направим анализ. Радички. Очакваме следващия зрител през това време на телефона, който иска да играе на играта. А не този, който иска само да се обади и да каже, че иска зрители, които искат да играят в играта.